Хора, четвърта част, този, който е пак светъл-син, ама не много светъл-син, така че от този по-готин. И тази черта е жълта, тази черта е. И сега последно този тъмен син, супер тъмен. Това е най-тъмният цвят. Ето този Хикс. Ами... Не, тук вече почва зелен. Не. Този зелен цвят. На камерата не знам как ще изглежда. Ето този Хикс. Добре. Изглежда се на зелен. Сега светъл зелен. Ето този. Този е готин. Ето този. Този ето тук. Обаче виж какво направих на ръката си. Отцепвам се само. Лилав. Готин. Този. Ох, стойте малко. Ето този лилав, малко не се вижда лилав в камерата. Така. Това е супер готино. Това даже не прилича на лилав, прилича на розов. Това е супер готино. Сега ще покажем стои. Ето това прилича на розово, не прилича на лилав. Това е оранжево. Малко оранжево прилича на бежево. Но да. Май няма да се вижда от това. Да, прилича на оранжево. На спана оранжево, на бежево. Но няма нищо. Така. Този е розов, този вече е розов. Това е готин розов. Червени и два жълти остават. Ето този е супер готин. И последните два жълта. Последвайте ме за